японските туристи дойдоха. Някъде има. Тук виждам един човек, който има ново крило и трябва да черпи. Че аз снимам японски. Лошото е в случая, че скоропостижно сега, освен Sony-то, ще си имаме друга камера. Нали, GoPro Hero. Ми исках, ама като се налага ще се я взема. Ще я сложа. Пак Пламен ще го духа. Пламен ще го духа. Как можах да седна на пепелянка? Японските туристи, Пламен не снима японските туристи така. Японски туристи ще имам проблеми с това. Ама тя умряла е. Аз не стоя, че умряла. Да. Тя застои не ме охапала. Не, не е ли с ръка? С ръка не е. А? Тя не мръдна. Вярвайте ми, че те дават нарочно и може да ги буташ. Пред мен. Но махни сянката оттам, пречи с сянката. А така, да се види къде е бил седнал Юри. Юри ще да го... Къде отиде? Ти сега точно при крилата. Някой да ни излети с змия на борда.